Като Булс през 90-те, като Лейкърс. Не сме като Лейкърс, но също сме династия. Никой не може да ни надмине на пързалката. Никой. Да вървим. Не. Вървете и се насладете на мига. Аз вече не карам кънки. Държиш се като момиче, човече. По дяволите. Няма значение. Дами и господа, настъпи дългоочакваният момент. Войната започва. Току-що разбрах, че Рашад Солон отсъства. Единствените няма да участват. По дяволите, гадна работа. Много гадна. Ей, човече, едната ми ръка е по-тънка. Не, ръката ти е нормална, лицето ти е станало по-дебело. Извинявай, че ти го казвам. Много смешно. Ще загубим. Отдавна не съм слизал тук. Станало е много уютно. Позволи на приятелите ти да те извадят от равновесие. Не ми се говори за това. Дойдох да ти кажа, че направих лимонада. Доста се постарах. Леле. Чудесна е. Не искам да си вря носа в проблемите ти, но знам какво е да си ядосан. Всичко се свежда до чувства. От жените до приятелите и погребенията. Всичко се свежда до чувства. Трябва да се научиш да правиш разлика между това, което чувстваш, и истината. Така никога няма да съжаляваш за действията си. Какво има? Ант ли е? Не, ти кой си? А ти брат му ли си? Защо се обаждаш в дома ми? Вече се стъмни, а момчето още го няма. Май ще се наложи да тръгна да го търси. Какви ги дрънкаш? Брат ми вече не работи за теб. Да, така е. Но ми дължи и 2 бона. Не искам да го пълня с олово, нали ме разбираш? Не закачай братчето ми, чуваш ли? Стига заплахи. Бум! Какво става, Ант? Отдавна не съм те виждал. Къде беше? Аз... няма проблем. Всичко е наред. Реших да си почина. Всичко ще обясня, когато намеря парите. Коняк. Помниш ли какво ти казах? Да, Какво? че тази работа е за мъже. Да, за мъже. Бум! Можеше да си мъртъв. Оплаши се до смърт. По дяволите е карал Луис, къде отиваш?
Моля те, За какво? За какво ме молиш сега? Трепериш като лист. Стегни се. Много ме разочарова. Гледай ме в очите, когато ти говоря. Не мога да повярвам. Дойде и голямото братче. качвай се в колата, Ант. Казах да го оставиш на мира, нали? Много си забавен. Ако имаш проблем, говори с мен. За какъв си мислиш? Пари ли ти дължи? Вземи. Мамка му, прояви малко уважение. Не можеш да хвърляш парите в лицето ми. Да. Явно не си разбрал, че вече аз съм неговото татънце. Пази се! Научих си урока. И удоволствието се превърна в болка. Задавам си въпроса дали любовта е човешко чувство. Мислите ми плуват като риби в езерото от сълзи. Течението е силно, убива повече отколкото създава. Нужна ми е котва в хаоса от емоции. Стрелата на Ерос ме доведе до заслепение, но тя вече е извън плътта ми. И прогледнах отново. Разстоянието между нас не води до раздяла. Съзнанието ми не е обсебено от демони. Те бяха пазачите в затвора, създаден от лъжите ти. Корените на лъжите бяха толкова силни, че подрониха основата на връзката ни. И отнесоха вярата ми в нас като буйна, брутална река. Унищожиха мечтите ни за бъдещето. Чувствам се като дете откъснато от майка си. Заобиколен съм от тъмнина. Не искам тя да ме погълне. Самотата ми е като нощния въздух, невидима, но осезаема. Чувствам се празен телом и духом. Въпреки това, ако можех да върна времето назад, бих постъпил по същия начин. Бих оставил любовта да умре. Да оставя ли любовта да умре? Не, няма да стане. Ще я оставя да лети, въпреки че видях тъмната й страна. Нищо не е по-топло и сладко от нея. Травматология. Никога ли няма да ми простиш? Нямам такива намерения. Когато беше бебе, не можех да проходя вместо теб. И сега не мога да бъда на твое място. Прости ми. Няма да има повече глупости. Чакай. Спри. Винаги ще те обичам. Мога да те науча на всичко, което знам, но не мога да бъда мъж вместо теб. Трябва да намериш начин да се справиш сам. Не победихме във войната на парзалката, но получих нещо по-добро. Върнах си приятелите, върнах си гаджето и малкото си братче. 3 месеца по-късно. Теди най-после завърши гимназия. Отвори собствен салон. Нарече го гангстерите. Страхотни са, такива зъби исках. Ако си доволен, плати ми, всичко ще бъде наред. Бруклин най-после си намери работа, която му харесваше. Поздравления! Ескуайр получи анонимно препоръчително писмо за стипендия. Гърнет се оказа свестен човек. Сега учи в престижен колеж. Опитайте отново, бебчета. Канкьорът казва да опитате отново. Млъкни! Можем да се пързаляме. Махай се.
Близначките все още ходят в каскада всяка неделя и прославят гетото. Чичо Джордж се отказа от агенциите за запознанства, отиде в църквата и си намери истинска жена. Тя е мила. Ново убеди родителите си, че Спелман е добро училище. Радвам се, че учи наблизо. Брат ми се отказа от амбицията да продава наркотици и се стегна. Гордея се с него. Що се отнася до мен, не знаех, че не съм спирал да мечтая, защото рисувах. Татко казваше, че ще оставя кънките, когато намеря нещо по-важно. И мисля, че имаше право.